Ана Мария тук ли е? Не, гаджето ти го няма и не знам къде. А Митко дали е тук, че съм му набрал доста? Не, Митко също го няма. Виж какво, не знам защо си дошъл, обаче не мисля, че ще излезе нищо добро от това. Не знам, ама много странно и двамата ги няма, да не се заема нещо. Виж какво, първо няма ти дам обяснение в дома си. И второ, извинявай, ама с оглед на това, дето направи за още, мислиш ли, че изобщо трябва да идваш тук? Не ме интересува, не прави скандали тук, тук не са мутринските години от 90-те, моето момче. Подобни типове като Сашо, как ми изкарват извън релси. Тръгвам да ме разпитва, седно съм подчинена. Она е Ана Мария, изобщо, какво намира в това, не знам. Това е, просто. Не, че... А, здрасти. Искам да те видя. Добре, ще ме сташа да те видя. Какво правиш, бе? Ми проверявам нещо. Проверяваш, бе, тук ста... Не, нищо, аз искам само да ти кажа, да си знаеш. Ако Митко не се появи, или пък нещо му има, много тежко ще пострадаш. Ще се обадя в полицията, да знаеш. Това полиция, бе, ти мислиш, че Митко е... Това ми е под нивото, бе, ти какво занимавам с теб? Знам дали ти е под нивото, но го няма. Абе, не ме интересува, разбираш, и седно ми е къде е Митко. Добре, добре, аз ти казвам само да си знаеш, че ще пострадаш. Моля ти се. Искам да те видя, моля те. Не тук, искам някъде да отидем, да седнем. Искам да ходим на вечеря, не знам, да хапнем. Ами на вечеря не мога така да отида. Трябва поне да се поуправя, че цял ден съм по улицата. Ако искаш да пием по-едно кафе сега и... Окей, добре. Суши! Кой ще пишеш, бе? С едно ново градче. Така ли? Така. Пръшка има. Пръстотник. Голямо пръстотник. Нищо. Паста. О, стига се за мен. Да, аз ще ги отвам. Ти казвам, че ще ги отворя. Как е, ябка? Мерси. На здраве. Само ако си решил ти да ми четеш морал за Стаси Са, просто не се познам. Няма ли, няма. Нищо няма, дойдохме да се видиме, да пием по една бира в това хубаво време. Здраве. Здраве. Сега Стаси е много свистно, вече, нали? И според мен? Ми аз я питах за това, което ни говорите и нищо не е правила. Със сигурност. Не знам какво сте сънували, ама тя никога не би ме излъгла. А сега къде е? Имаше си работа. Mm-hmm. Mm-hmm. Естествено, че така ще му каже. Няма си признае пред него. Ма нищо е, сега ще видиш този стока е Стаси и как продавам фетки. Доста работно с момичка. Верно съм. Покажи кадър. Сега, ако ще се гаврите с мене, по-добре да си хода. Никой няма да се гаври с тебе, явка. Вие сега, братна. Ще го кажа като мъж на мъж. Ние сме една порода. И ние като се влюбиме, ставаме или адски тъпи, или се правим, че не виждаме това нищо. Това значи? Имам опит с тия неща. Опит имаме. И другото, което е, не знаеш, че хората казват, не питай старил, питай пътил. Нали? Да, бе. Просто не сте прави в случая. Аз и не. Добре, щом не сме прави, можеш да метнеш и до там, до мозъка. Виждаш и до там. Тъй, кой си ти? Какво чакаме ли някак? Ами, Стаси. Върта гавра. Нега ти кръщият, може ли точно днес Стаси да прати друга вместо нея? Сега, ако гешта ми е взел парите, няма и е чупилка, парите. Те ще му щупа главата. Няма да му щупиш главата, се ли моля те? Добре, за къде учим? Не знам, моля те, искам да по... Стой тук, моля те. Ана Мария, малко ми омръзна вече от някакви неща, които не разбирам. Всъщност, какво става? Разиграваш ли ме нещо? Не ми е добре. Нещо криеш от мене, не мога да разбера. Нищо не крия, Митко ми е съквартирант, приятел, няма нищо повече между нас. Така че не знам какво ти кажа. Писна ми да ме обвиняват в лъжи, в глупости. До кога ще продължава това нещо, не знам. Само ме упреквате всички. Виж, не те обвинявам в никакви лъжи, но знаеш какво е? Аз цял ден те търса.
И толкова ли е важно нещото, което правиш, всъщност да не ми дигнеш, да ми кажеш нещо, имам работа, заета съм, не мога, поне ми дигни. Малко преувеличаваш, искам да ти кажа. Въобще не съм извънял цял ден, звънял съм само два пъти. Така че... Е, добре, извинявай, че само два пъти съм ти звъннал. Извинявай, че искам да те чуя и... Цял ден изобщо няма нужда да ме потърсиш. Ще ми върнеш обратно. Не знам, не разбирам. Значи, виж какво, моля ти се, не дай да... Знам, че си нервен, обаче разбери. Митко изчезна и се включих в търсенето му и заради това така се получи. Не виждам нищо нередно в това. Абе, Митко изчезна? Да, изчезна и все пак ми е съквартирант. Ама мен, какво ме интересува това нещо? Да, знам, че не те интересува, обаче той ми е съквартирант. Нищо лошо не виждам в това. Не съм сигурен, просто дали има нещо, аз не мога да хвана къде е нотката. Ти отиваш, търсиш го, вие сте близки, значи аз къв съм тук, аз какво правя? От време имам да взимам нещо да направя. Добре, виж какво, ако искаш да... Ако смяташ, че те лъжа, по-добре се разделиме наистина. И за двамата е по-добре, и не само за двамата, а и за всички. Ако смяташ, че така... Постоянно ме опрекваш, не ми е приятно, разбираш ли? Абе, стига, опреквам те, стига! Какво правиш? Права. Не мога да му призная. Просто като го гледам, много ме хваща страх как ще реагира. Знаеш какво? Взех решение. Ако искаш да продължиме връзката, искам да се изнесеш от квартирата и да дойдеш при мен. Да живеем заедно. Това не знам. Трябва да помисля малко. Това е много сериозно решение. Аз не мога да го реша на момента. Ще ми трябва малко време. Окей, на мен също ще ми трябва малко време, но просто трябва да взема някакво решение. Ами... Добре, ще помисля малко, ще ти кажа. Но няма да е сега. Както и да е. Знаеш какво? Какво? Прибираме се. Не ми се пие кафе вече. Еми да, най-добре така наистина. Най-добре е така, да. Мисля, че ме лъже. Усещам го. Може да не е спала с него, но има нещо там. Много мраза да ме разиграват. Симона, ай. Симона, какво е то? Симона се ви мисли не приятел. Явно не отдигна. Спокой, Явка. Какво става, Русле? Какво? А то е мой човек. Той с нас. Мой човек. Какво става? Материята. Шо, взвехи, всичко е точно. Много се забави, че. Трябваше хубаво колата от тях. Добре, да, да. Да, но ти го 50 на 50, не? Но за тебе другото е за мен. Добре, но какво беше това момиче, дето е сте? Това не става си приятелка. Ай, защо ти иска Стаси ми на сега, взели? Стаси, бе, чакайте малко, бе. Това Стаси. Да, Явка. Стаси е дилър, продава наркотици, твоята приятелка, само че е пратила нейна приятелка, момиче, искаме ти докажем каква е. Свърших работата. Кажи, добре, кажи, че Стаси продава. От Стаси взех, ако има нещо звънка. Абе, тия с тия глупости, бе. Явка, вярвай ни. Колко пъти ще продължавате с това? Кой знае този статист, ако сте му дали 10 лева, каже какво... Какъв тоя аспирин са тук, къде? Глупости! Абе... Аспирин ли, искаш ли го пробваш, а? Стига, ти не! Ей, помери си виждали аспирин. Искаш сега да се пробваш, се изстреляш. Аре, гледайте си вашата връзка и въобще не ме занимавайте, а? Стига. Симона вече прекали. Всеки може да дойде да ми каже, че е чакал Стаси. За какво ги правят тия циркове? Е, това е. Всеки път се опитвам да оправя нещата и винаги аз го отнесам. Да, знам. Не си го отнесе от тим, моля те, арести го. Айде си ходи. Луна, брабър, така хани. Искам да докажа, Явката ми е близък, не искам да избокуци. Това е което можах да направя край. Не мога нищо повече да направя. Еми, не стана както го бяхме планирали, ама аз вече си мисля, тя дори и да беше дошла, Явката нямаше да ни повярва. Толкова е влюбен в тази мърла Стаси. Ето, пак му е изключен телефона.
Не мога повече да се занимавам. Не, дайте да отидем да го търсиме. Нещо е станало, може да му има нещо. Не знам, Боби, трябва... може да го правиш това нещо. Без добре, без казах ти просто спри да ропташ и да крещиш. Ма, как ще назначаваш най-дебе? Ама аз не знам какво да назначах моя барба, момиче. Ама трябва да ме питаш. И колкото виждам, аз да те питам тебе. Еми, аз трябва да работя с него. Момчето се справя чудесно. И трябва да се спеш. Какво е идеално? Кое е идеално, да? Това драма с гледната от пътаре, бе. Това драма ли, Софи? Ти си виновна за всичко. Да, и за губалното стопля, и за папата, и за да. Не, ти си виновна, че най-де ще работи при мене. И супер! Защото ти ми го натресе. Не съм ти го натресла аз. Айде, да, бе, да, не си. Какво съм малко момчето си? Какъв си добър мотиватор? Колкото виждам. Как ще... Да ми ся, бе! Как ще държа с него всеки ден по цял ден, бе? Чакай! Да, бе, кой? Чакай, е! А, дръпни се, Коко. Много съм ядосана. Идвам да видя кой е ядосал моя Митко. Толкова много е ядосан от детето и кой го е обижал. Някой е ученичеше. Искам да се признаете тук. Какво? Много сте го ядосали. Коя е тя? Искам да знам коя е тя. Мичето е ядосано, стои в гаража, нервира се. Аз като майка не ми... Успокой се, седи за малко. Не, искам да знам коя е тя. Признайте се тук. Още веднъж, видя ли това нещо, и заради ти се воли по къла и свърчаш. Има много неща, с които не се гордея. Опитвам се да ги поправя. Нямаш шанс. Ехо! Изненада!